Градка, заповядайте този диск за теб, да се го слушаш с удоволствие и да видим втората загадка, дали пак в клас или може би някой друг ще я сдатне. Така правилно се получава съвместно, да си върни, но тук вече виждам най-високо дигната ръка. Кажи... Той е бил египтянин от съвременната епоха. Как се казва това филмово произведение, нали? Казахме, че това е филмова музика. Точно така. Ти как се казваш? Моника. Пети век. Ужас, Пети век, браво на вас! Обращате най-интересно и кой слуша най-внимателно. Вероника и Александра, заповядай. И да видим сега третата последна загадка. Дали някой друг ще я познае. Тук някой момче, нали да се изяви. Петя? Я не видим дали ще познаеш. Кармен. Кармен какво е? Кармен. Виждам, че много добре четеш, обаче аз искам някой без да чете пред мен. Значи може тайно да си погледнете, но не и да ми четете. Ето тук отзад с нас. Един голям човек. Жорж Бизе. Жорж Бизе. От коя епоха е той? Романтизма. Добре, а какво чу сега? Какво от Жорж Бизе беше това? Ние свирихме две неща, контрабандисти и Торедор. Това коя тема беше? Разкажете му малко. За малко да вземе наградата, обаче не можа. Някой може ли да каже верният отговор на загадката? Добре, сочат тебе. Така, а коя е темата? Коя беше тази тема? На контрабандисти или на Торедора? Точно така. И епохата е? Абсолютно вярно. Как се казваш? Петя. Браво, Петя. Класна Симона. Заповядай, Симона. Може ли да ни пишете на нашата фейсбук страница, която